Негативно влияние на пазара на агротехника оказаха няколко неблагоприятни фактора през тази година. Говорим за голямата суша, която беше обхванала държавата, COVID ситуацията и нестабилната политическа обстановка в страната. По сегменти как се отрази това, към края на септември по КАТИ може да видим, че продажбата на западни комбайни почти не се е отразила от ситуацията или някъде спада е с около 18%. Това най-вече се дължи на факта, че комбайна като инвестиция е по-дългосрочна и хората взимат по-рано решение да инвестират. Едни 15% може би взимат решение в последния момент, в зависимост от развитието на културите на пролет. Така че пазара на комбайни по-скоро е функция на миналогодишните резултати и там спада е по-малък. При тракторите вече виждаме един драстичен спад с повече от 35% на западна техника. Това най-вече се отдава на ранна пролет, когато във връзка с COVID ситуацията бяха затворени градовете, беше ограничено физическия контакт между търговците на агротехника и клиентите и последвалата суша, която също отрезви и намали инвестиционните намерения на фермерите. Това от една страна. Но от друга страна се вижда една така постоянна тенденция на намаляване бройките на трактори година след година, но пък тенденцията е към увеличаване дела на големите трактори, на тракторите над 150 конски сили. И това е във връзка с, от една страна, с демографския фактор и липса на работна ръка, от друга страна с преминаването на земеделието все повече към интелигентно земеделие, което изисква по-големи машини с по-голяма мощност и инвентар съответен, който да може да обслужва фермерите. Така че, да кажем, 90% от спада на тракторите е във връзка с COVID и сушата в България и 10% е за това, че хората минават към по-големи машини и това ще е и тенденцията за бъдеще. В европейски мащаб се прогнозира стабилизиране на пазара на агротехника. Какво обаче смята Стефан Христов? На комбайните очаквам да има около 10% спад до година във връзка с лошите резултати на половин България. Знаете, всичко на изток от Русе, Стара Загора, фермерите претърпяха големи загуби във връзка с сушата. За тракторите мисля, че ще има ръст 2021 година. Няма да е такъв драстичен спад, както 2020 година казах ви, към момента е 38% спад на западните трактори. Но там, нали, във връзка с тенденцията, фермерите закупуват все по-големи машини, като абсолютна бройка машините ще бъдат по-малко от 2019 година, така да кажем, около 10 до 15% от 19, което значи, че ще има някакъв ръст 10-15% от резултатите, които са към 30 септември. Според Стефан Христов, в новия програмен период на общата селскостопанска политика трябва да има средства за обновяване на агропарка на зърнопроизводителите у нас. Зърнопроизводството в България е структура определяща за земеделието, не само, ами за икономиката и не само за износа на България. Както знаете, последните години имахме рекордни години в износ на слънчоглед и в продукция. Бяхме топ 1 в Европа, бяхме задминали Франция по производство на слънчоглед. Нашите климатични условия предполагат производството на зърнени култури и българските правителства и групите, които отстояват интересите на българския фермер в Европейския съюз, трябва да погледнат на нашите собствени интереси, а не да се водят по общата европейска политика, където старите страни членки се опитват да защитат интереса на малкия западен фермер и по този начин да убият
едно стратегическо направление на българската икономика, на българското земеделие. Така че ние като асоциация винаги ще съдействаме и ще изискваме от компетентните органи да защитават българските интереси. Компаниите за производство на агротехника насочват все повече усилия към разработването на технологии, които щадят почвите. Основно е така минаване към минимум тил и no-till технологии от гледна точка на запазване на структурата на почвата и интелигентни машини с променливи норми на торене и пръскане. Това са трите неща, които ще доведат до едно по-щадящо използване на почвата и ще намалят ерозията, почвената ерозия. Също така с производство на големи машини, които обаче са верижни, ще може да се намалее и притъпването. Използването на 500-600 конски сили машини с големи инвентари за no-till и за minimum tillage технологии от една страна носят по-добра производителност и ефективност, от друга страна по-малко притъпване, което също ще подобри структурата на почвата. Освен тенденцията към закупуване на все по-големи машини, фермерите са отворени към дигиталните технологии, благодарение на които се осъществява така нареченото умно земеделие. Машините стават все по-интелигентни и свързани. Благодарение на тези нови технологии, работата се оптимизира, става по-ефективна, с оптимално използване на ресурси. Дигиталните технологии са сред инструментите за постигане на амбициозните цели на стратегията от фермата до трапезата за намаляване употребата на пестициди и торове.